Ние сме с втория епизод на Майнкрафт и както виждате, тук с Пацо ще живеем в една къща, така се разбрахме. И още го чакам да ми даде кол. Пацо, аре бе. Чакам да се зареди. Той чака да влезе в сървър, защото малко му се изхъби нета. И... О, ето, влиза. Пацо газара. Се присъедини към играта. Маса. Ела още един. И тук го напрете. 1, 2, 3, 4. Трябват ми още само още 2. Так. Так, так. Ето е. Ще дърво. Так. Слагаме го тук. И сега ще отиваме в нашата мина. Чакаме да се... Да стане още малко сето. Има крейкарта. Охо. Знаеш ко? Да го решаме. Да, ама не си взема демидж. Съм само по-полека такой на мен взе. Сега така го пия. Леко да му вляза. Знаеш ко? Ще го дръпна. Аз ще го дръпна. Далеч от къщата. Къде ти? Сега някъде ще му гръмни сигурно. Ето го в мината. Добре, гръмна, ама нищо. Тук нищо не виждам. Аз съм в мината. Има кол доста. Ще го бера. Ще идваш ли, Пацо? Пак взех човек. Ко пак взе? Абе, тия вратичките слънчиха без дървото. Що вземаш тях? Що вземаш тях? Аз вземам такива, брат. След че толкова скоро ще не стигне, сега отивам за Айрон. Нека набера още. Защо с твоите минове, нали? Той ще да бъде минута. Няма да не е там. Защото намерих друга. Не знам как виждам. Викам намерих желязо под това. Ко знаеш там, е? Желязо ли? Кол? Дай минутата гледам дълго.
скелет. О, стрелям. Пацо, Идем. много малко съм. На 3 съм. Къде си, бе? Тук. Не го виждам. Препълко. Какво има? Нищо няма. Кой си го изстрела? Видял го. Карамба. Аз тук ме намерих айрон. Ами не, остави на мен, аз ще го бия скелета. О, зомби зад мене. И тук има зомби, ама. Казах, че събрах много айрон. А пак и стана нощ. Ах, бе, колко зомби трябва ти тук, бе. Връщай се, де. Няма. Да идвам ли? Пълно шифтвам на зомбито. Достань ти, приятели. Аз съм на 3 живот. Ако някой ме докосне, умирам. И как стана те? Аз искам да се прибирам и пачо. Двата ми айрона заминаха. А, не са. Пачо, ай, се прибирам и бързо. Че ме е страх. Аз се връщам, защото съм едно малко. Там прекъс. Само докато иззъм някой зомби. Кой е се прибира? Аз се прибрах. Че нямаме храна. Колко айрона има? 20. Че да намалим малко. Добре. Аз имам 20 кола. Точно колкото трябва. Ето ще айрон. Колко имаш там? Ако нямам храна, имаш храна. Само една пържа. Кокошка. О, не съм. И ще почна да умирам. Толкова бързо. Вече имам 20. Бързо отваря, бе. Да дойда. Да, и дори не мога бягам. Но тук има още айрон да го убия. Я се опря на пържола. Като ти опека. Бързо. Дай, още малко. Майко, съживам като прасе. Поне малко се наядох. Ще умра. Спусна тук. Леко. Охо, леко. Да не бързам, защото съм на едно сърце. Трябва да се храна. Ако успея да се телепортна при тебе. Се телепортна да знаеш. Добре. Сега имам 6 я. Ей. Така. Можеш ли? Да. Я дай, бързо храна. Ама няма аз трябва да идам на това. Гледай. Аз съм на едно сърце, ти си на 108. 108, бе. Не тук ще да ми дадем минута. Ай, бягай. Скочил в дете. Да не ми вземе демидж. Такова ядене по зомби. Да се отря още повече. Абе няма. Част тук бе. Поне няма да ти взема живот. Да загъря малко по... Отпадат. И сега не иска да падат. Като не искам ябълки падат. Кой да се спокои? Кое?
Аз мога да сложиш да не го питаш, Не, аз ще сложим и моя. Чакай, то не е това. Моя аз си го събрах. Колко имаш? Имам 25. Трябва да ми помогнеш. Да. Нищо. Имам едно сърце и имам 4. Yes! Мела, дойдеш такава. Наполовина. Зомби. Бих. Им дари 2 пържоли. Има краватка. Трепия. Така, ма. Крава. Наполовин съм. Не са бъгове. Аре, убия, бе, брат. Може, не са бъгове. На 3. И само един удар и аз умирам. Това пацо. Да ти ударя един, да. Аре да удари, ма. Еми ще бъдеш на животи, бе, Крис. На повече. Ама не искам да умирам, малко ми ще заминат. И яш! И аз, Аре, две, бе, убили кравата. и избяга, Не, бе, обича. Аре, две. Аз съм имал... Те пържоли съм имала. Някой му дай. Да, бе. Дете са на 2. Искаш пържола? Аз имам една. И аз имам една лая да се изпечам. Аз имам ашко, една пържола. Имам една опечена. Аз си направя Още една, броня. имам 3 пържоли да таят. Аз сега си направя една броня. Ти не може айрана. Ти не ми обра тук айрана, бе. Аз си сложих и моя. Ти колко айрана имаш сега? А? Колко имаш в себе си? Има 28. Сега колко имаш в себе си? Чакай малко, не съм си направил броня. Сега. Абе, не дей, бе! Колко айран имаш? Върни ми 30. Трайна. Да. Нали, хвърли. Колко трябва да има? 6. Тук трябва да се пъкат 14. Чакай. 7. 13. 20. Точно. О, прасе. Тук дали ще мога направо скоча, бе. Няма да мога. Чакай се. Ох. Ще мога. Ето. О, нищо мудро. Скелет с броня! Идвам. Не бъди и бягай. Що да бягам? Няма пък. Само ти искам да ги трепиш. Гледай го. Не е честно. Абе, помагай. Не да махаш се сега. Чувствам си бавен. Yes. Избягам. Кой ма? Не ме уби, бе! Ай, сега ще виж ти. Ще къде ма спаваме пред зомбито. Кой му... Още снимаш ли, бе? Да. И сега ще убия. Идей. Че зомби идва. Гледай как съм шутнал. Ай, зомби, давай. Дай му.